Луна в Близнаци във всичките 12 астрологични дома. Луна в Близнаци в първи дом. Такъв човек ще бъде интелектуалец, забавен, остроумен, много бъбрив и също така ще бъде доминатор в разговорите. Ще доминира в разговорите, които води. Луна в Близнаци и втори дом. Тук емоционалната нужда ще бъде от материална стабилност и от разнообразие едновременно. Ще бъде раздвоен между това да има материална сигурност и да има така нужната за Луната в Близнаци интелектуална стимулация и да комуникира с разнообразни хора. Луна в Близнаци и четвърти дом. Тук емоциите са много бързо променящи се. Буквално имаме тук емоционален хаос. Има емоционална нужда от това да изпитва разнообразие и да споделя емоциите със своето семейство. Луна в Близнаци в петия астрологичен дом. Такъв човек ще бъде душата на всяка компания, ще бъде много креативен, ще бъде в центъра на големи събирания, на приятелски събирания и ще има така емоционална нужда от това да бъде в светлината на прожекторите, на подиума, така да се каже. Луна в Близнаци и шести дом. Такъв човек е много умен, ще попива знания буквално като гъба, ще бъде интелектуалец, ще бъде също много практичен и със сигурност на моменти ще има доста остър език. Луна в Близнаци и в седмия астрологичен дом. Тук емоционалната нужда ще бъде от комуникация и също така този човек ще има много голяма ще умее да разбира чувствата и нуждите на другите хора. Дори може много често да жертва своите нужди, за да угоди на другите хора около себе си. И тук също ще имаме много бързо променящи се емоции. Луна в Близнаци и в 8 дом. Тук емоционалната нужда е от това да се разгадават мистерии. Такъв човек иска много мисля на това какъв е смисъл на живота, иска да разбере смисъла на живота. Тези хора са големи философи и имат много дълбока емоционалност. Луна в Близнаци в 9 дом. Този човек ще бъде буквално като ходеща енциклопедия. Ще има емоционална нужда от това да разширява хоризонта си, да учи нови работи, да получава другите хора, да изучава чужди култури и също ще бъде доста бъбрив. Луна в Близнаци в 10 астрологичен дом. Емоциите на тези хора е много лесно да се разберат. Буквално емоциите им са изписани на лицето. Има емоционална нужда от драма. Отново имаме бързо променливи емоции. Тези хора могат да правят от нищо нещо, както се казва. И да се търсят проблеми. И да искат да ги решават след това. Луна в Близнаци в 11 астрологичен дом. Тук ще има нужда от много голяма нужда от интелектуални разговори с приятели. Такъв човек ще иска да има доста голям социален кръг. Ще има постоянна нужда от промяна. Няма да иска да води еднообразен начин на живот. И ще иска да споделя чувствата и емоциите си с приятелите си. И също така да ги получава. Луна в Близнаци в 12 дом. Тук също като 8 дом имаме много дълбока емоционалност, но този човек много ще прикрива емоциите си. Дори ще го прави инстинктивно, дори да не иска да ги прикрива, така ще се получава. Също такъв човек често може да забравя, особено ако имаме и лоши аспекти на Луната. Ще има емоционална нужда за това да изследва своите емоции и да ги разбере. Благодаря.